Какъв е стандартният коментар на цената, когато се купува недвижим имот? Отговорът е, че няма такъв. Няма стандартен коментар на цената, който да си заложите, че хората ще ви отстъпят. 1, 2, 3 или 5%. За да си договорите добра отстъпка от цената, на първо място трябва вие да сте подготвени, да знаете как ще плащате имота, ще разчитате на собствено финансиране, на кредит и въобще как ще закупите имота. Ако обаче искате да стигнете до това да разберете дали е готов собственика да намали, просто му задавайте различни въпроси. Питайте собственика, защо го продава, къде иска да си вложи парите. Задавайте му въпросите приятелски, за да може да разберете дали той е притиснат от времето или от някакви обстоятелства, които ще го потикнат към това той да ви направи по-голям коментар на цената. Ако човекът обаче наистина не бърза с продажбата на имота и си гони максималната продажна цена, то шансовете на днешния пазар да намали от цената са минимални и да намали няма да е нещо фрапантно. За още съвети последвай ме!